Цветно, различно и незабравимо. Така може да се опише всяко събитие на Elrow, което се превръща в емблема за електронната музика. Световно известният парти карнавал, който води началото си от Фрага, Испания, вече 14 години привлича милиони души в най-големите градове на планетата. Elrow не е просто музика. Elrow е изкуство. Впечатляваща сцена, сетове, декори на различни теми са само част от шоу-програмата, която включва още десетки артисти в екстравагантни костюми, акробати, конфети и, разбира се, популярни диджеи от световната електронна сцена. За да видим как се случва магията на Elrow, отиваме в Лисабон, където повече от 10 000 души се събраха в парка на нациите, за да споделят емоциите и вълнението от музикалния карнавал. Това е 6-то издание в Португалия. Направихме първото през 2018. Пауло е изпълнителен директор на компанията, която организира партито в града и е запознат с целия процес по реализиране на мащабната продукция. От него разбираме, че подготовката за Elrow продължава приблизително 6 месеца в офис, за да се координира цялата логистика. Но това е работата между нашия екип, екипа на Elrow. Едно 6-месечно планиране. И всичко завършва с парти, като 2 дни преди събитието, включително и на самия ден. Трябва да се построят сцената и декорите, след което е нужен още един ден, за да ги развалим. Екипът му се спира на тематиката Delusionville, чието мото гласи: ако вярваш, не е задължително да е истина. Част от тази сюрреалистична картина на фестивала е и Диана, която вече посещавала предишни издания на Elrow, но само като гост. На партито през 2024 година влиза за първи път и в роля, тази на розов скункс. А защо правиш това? Защото съм артист, цирков артист. Това е моята работа, моят живот. Правя това всеки ден. Различни видове събития са, но на Elrow съм в една от най-лудите си роли. Харесва ми. Диана признава, че за нея Elrow е колкото професионален ангажимент, толкова и забавление. Тя харесва музиката, енергията, самия заряд, но е благодарна най-вече за приятелствата, които е създала през годините. Костюма си обаче тя не избира сама. Зад десетките артисти в програмата има цял екип от професионалисти, които подготвят дизайна, грима и сценариите за изпълнителите в голямата нощ. Магията и духа на Elrow е комбинация на всички тези фактори. Имаме почти 100 аниматори, хора в готовност, танцори, много декор, конфети и надуваема украса. И всичко това е мотото на Elrow. Заедно правим магията да се случва. Фестивалът успява да предизвика интереса на хора, които никога преди не са го посещавали. Рита е на подобно парти за първи път. Да, аз следвам Elrow в Инстаграм и приятеля ми е бил на няколко такива фестивала. Така че знам, че ще ми хареса и на мен. Тя смята, че Elrow е идеалното бягство от рутината заради световете, в които те пренасят декорите, а като за първи път е влязла в роля, вдъхновена от образите на горски елфи. Така разбираме, че любимата й тема от портфолиото на Elrow е Enchanted Forest или Омагьосаната гора. Защо ти харесва темата Омагьосаната гора? Харесвам магически теми, магически светове. С децата ми винаги си играем на елфи и аз им казвам, че те са истински като в приказките. И не знам, това е нещо, което наистина ми харесва. Харесва ми понякога да съм в света на магията. Enchanted Forest е любимата тема и на Химена, която е начело на екипа на Elrow, отговорен за създаването на всички персонажи и техните костюми. Любимият ми герой е Фламинго, но не е какво да е. То е цветно и изпълнено с магия. Именно тази омагьосана гора ще завладее и българската публика на 9 март, когато ще се проведе 4-то и най-грандиозно издание на Elrow в София. След по-малко от месец тук ще бъде създаден приказен свят с безброй митични създания. Невиждани декори ще пренесат публиката в омагьосана гора, в която природата ще оживее и посетителите ще бъдат обградени от всякакви растения и животни, съпроводени от музиката на едни от най-добрите артисти в света.
И както усетихме в Лисабон, бъдете готови за едно диво и цветно шоу. Веднъж, щом прекрачите входа на партито, вие вече сте в приключението, наречено Ел Роу, което може да продължи до ранните часове на новия ден. А ако след това си мислите, че сте напуснали партито с празни ръце, вижте по джобовете на дрехите си вкъщи, където със сигурност има нещо, което ще ви напомня за това незабравимо преживяване и ще откриете там множество парти конфети.